Да живее, да живее, ама къде живее господари на ефира? Ето, и аз ги търся. Как ти 5 месеца ходя до студиото, то заключено. Еми дълга отпуска, какво не ви харесва? Моля? Ами не ни харесва това, господин Халаджиан, че на нова година обещахме едни неща на зрителите. Така ли? Да, така, така. Вижте какво казахме в последното предание, вижте. Ти каза ли нещо? Не. Останахме от малкото, които не се отказват да се опълчат на наглостта на конюнктурата в държавата. И трябва да си дадем ясна сметка, че сме се превърнали в много неудобни. Така е. Вярвам, че трябва да продължим всички заедно, по един или друг начин, мисията на господари. Ще продължим, човек. Как ти казах, заклех се! Ето, аз даже се заклех, че мисията на господари на ефира ще продължи. И аз. Заклех така е. Ще продължи, разбира се. Кога? Ма не в ефир. А, що? Къде? Скъпи приятели, благодарим ви за хилядите писма за подкрепа, призиви и молби за помощ. И се извиняваме, че не можем да реагираме. За съжаление, след 16 години се оказа,